Защо взехте точно мен? Ей! Чакайте малко. Що не вземете тая куричка ви позабавлява малко? Не ми трябват курви. Много е добра. Пробвал съм я вече. Добре, ще я пробвам. Нека видим в тази кочина какво продават. О, най-после малко клиенти. Какво ще желая? Мълчи, има слушай се, бе, крастава жабо. Кажи ми го още един път и ти чупя главата, разбираш ли? Ей, момче, Трябва ми джадайски боб. сръбска наденица не щеш ли, а? Де се губиш, бе, момче? Ти ба майката е тресо. Ще се разправя после. Така. Ти кой те скоро с вас, бе? Но първо работата. Не пипай нищо, бастун. Ти корова ли си? Моля. Дай ба майка ти, не ба гледате. Ти да чупя главата са. Знаеш какво ще кажа? Ти смачкам по-слонала, ей, курво. Ще чукам колкото искам, да знаеш. Май ще се позабавляваме с тебе. Ще се позабавляваме много ясно е. Тя закъпва ми са. За балъки, а? Че чупя камбаната, ако им дойш на пазарчето 9 часа. Да, ще дойда. Тук са най-голям газар, е. Чуеш, кой ти говоря? Курва си, да. Яка курва. Ама си тъпа като виковете на къци, бе. Кой е Къци? Не те интересува, пача. Този Къци от този квартал ли? Защото ако е така, ще се позабавляваме с него. Колята вече идва и затова май ще трябва да дойде у нас да спите, курво. Тама аз ще еба. Изчезваме. Беше ми много приятно. Ще тръгнем на пазарчето. Пулята вече е достигна до нас. Може би трябва да отидете в някой хотел. Ще отидем в едно пишлеме, а в замяна той ще чука курвичката. Ей, хуйо! Як ти може че ти пъгвате, краста жамо! Ще ти сера в стенцата, е! Е, не ми говорите, мухло, ще ти смачкам кипили в глата, е! Разбаля, хуйо! Еми го мята пипилите, е, мухло! Краста, е! Коста, бе. Топ тука, майка, овчовката съм наебал! Много се прави! Давай! О, ябълка. Хубаво, момченце, ще направиш една шпакличка. Виж, аз съм още млада. Айде, хубаво, нас съм горе, бе! Ти ма искаш да ме преметнеш, а пишлеме. Не, да так, ти просто си къв се! Гейм се прави за пред курлата, бе! Че ги опраскач такъв! Ей, бабе! У нас съм! Ти са мои хора! Аз съм Хъкълбери Фин. Ела в моята стаята будна два пъти! Вашия син става за даджай. Айде варим!